На врата с номер 33 Флориан Лучини. Пред него номер 6 Пламен Крачунов с номер 80 Кабо Рерош, 10 Сержиньо, 16 Христос Латински, 7 номер Йордан Тодоров, 99 Николас Раймунди, 44 номер Любомир Витанов, номер 55 Мартин Кавдански, номер 77 капитан на отбора Здравко Лазаров и с номер 2 е Джереми Родригес. Виждате подредбата на игра за домакините. Николас Раймунди ще води атаката на смърфовете. Зад него ще действа Христо Златинския. По двете крила ще бъдат Здравко Лазаров и Сержиньо. Тима на ЦСКА последния състав много промени е извършил Милен Радуканов с оглед, разбира се, на предстоящия финал в турнира за Купата на България с Славия следващата сряда. На вратата с номер 12 Иван Караджов, пред него номер 4 Костадин Стоянов, номер 6 Джузепе Акуаро, номер 8 Румен Трифонов, номер 14 Станислав Костов, номер 17 Четин Садолан, номер 21 Коста Янев, с номер 22 Петър Стоянов, номер 23 капитана на отбора Емил Гъргоров, с номер 24 Александър Тонев и с номер 26 Килиан Шеридан. Виждате и подредбата на гостите от София. Килиан Шеридан с шанс да води атаката на червените. По двете крила ще действат Четин Садола и Александър Тонев, а зад тях Емил Гъргоров трябва да бъде основният футболист, който да захранва нападателите с топки. Също така интересно е, че за първи път като титуляри започват Станислав Костов и Петър Стоянов. Колко дина в собственика на Локомотив Пловдив да се в ложите на стадион в парк Клоут. Той се надява неговия тим да подобри значително играта, която показа в последните матчове. В последния кръг Локомотив Пловдив успя да се наложи над Академик София с 2-1 на стадиона в столицата, но играта на смърфовете по никакъв начин не задоволи. Преди това пък Локо Пловдив загуби тук от Левски с 2-3. ЦСКА на трето място в класирането, без никакъв шанс да атакува втората позиция, на която е тима на Левски, и без никакъв шанс да бъде изместен от третото място, от четвъртия Локомотив София. Така че при всички положения и независимо от резултатите на ЦСКА в последните два кръга, тима ще завърши на трето място в крайното класиране. Съвсем друго е положението за домакините от Локомотив Пловдив, които в момента са на шеста позиция, но все още се надяват да стигнат до четвъртото място, което при обстоятелството, че ЦСКА може да спечели турнира за Купата на България срещу Славия, то тогава четвъртия в крайното класиране на група ще играе в квалификациите в Лига Европа през лятото. Локо Пловдив изостава на 3 точки зад четвъртия Локомотив София и на 1 точка зад петия Черноморе Вар. Петият кръг на А-футболната група на България започват в 18 часа. Ето ги и двата тима, които вече излизат на терена в парк от хореография от страна на привържениците на Локомотив Пловдив, които пуснаха няколко ракети в въздуха. Виждате наистина хубавата футболна атмосфера, която се създава в момента в парк Лоута. Солидна група привърженици и на софийския отбор ЦСКА. Набързо двобоите, които също започват в 18 часа и за които своевременно ще ви информирам за промени в резултатите, защото днес може да станем свидетели на факта, че Литекс ще завоюва шампионската титла на България. Това обаче ще стане при успех на Ловчан Ли при гостуването на Локомотив София. Сега жребия. Лазаров и Емил Гъргоров и главният съдия Георги Йорданов, който ще работи заедно с помощниците си Цанко Симеонов и Георги Дойнов в този двубой. Четвърти рефер е Димитър Андреев, делегат на Българския футболен съюз е Пламен Георгиев, а съдийски наблюдател Иван Бодурков.
освен гостуването на Литекс в София, на Локомотив София, другите двубои, които започват в 18 часа, са Академик София срещу Левски, Пирин Благоевград срещу Черноморец Бургас, Берое срещу Види Мараковски, Миньор Пердик срещу Черноморе Варна, Калиакра срещу Сливен и Монтана срещу Славия. ЦСКА в изцяло червен ни фанелки ще атакува наляво на вашите телевизионни екрани през първото полувреме. Смърфовете от Локомотив Пловдив също в титулярния си черно-бяло спортен екип. Килиан Шеридан ще даде първия удар по топката в тази среща. Изчакваме и съдийския сигнал на Георги Йорданов, който може би изчакна да свързи зарята, която продължава около стадиона в Пловдив. Ето го началото на този кръг в футболната група. Предпоследен кръг в първенството. Пряко по BTV Action. Локомотив Пловдив срещу ЦСКА. Джузепе Акуаро владее за армейците. Той ще действа в центъра на отбраната заедно с Костадин Стоянов. Споменах ви, че много промени има в стартовия състав на ЦСКА с оглед на важността от предстоящия финален двубой в турнира за Купата на България между ЦСКА и Славия. Капитанът Тодор Янчев, Мишел Пътин, Спас Дерев и Грегори Нелсън въобще не пътуваха до Пловдив с целта да бъдат запазени техните сили. Атака за Локомотив Пловдив. Христо Златински връща малко назад топката към Любомир Витанов. Сега капитана на домакините Здравко Лазров опитва пробив между двама и печели нарушение в полза на домакините. Фала извърши Петър Стоянов, който за първи път в своята кариера започва като титуляр за ЦСКА. Ето го и старши треньора на домакините Саша Николич. Преди малко видяхте и главния менеджер на ЦСКА Милен Радуканов. Най-вероятно ще има пряк обстрел сега към вратата на ЦСКА. Ситуацията е доста добра за удар към вратата. Сега ще видим какво ще се получи при това изпълнение на Габор Ерош. Стена от трима футболисти в червено-бяло. Габор Ерош стреля право в стената, в гърба на Румен Трифонов се отби топката и сега отново Румен Трифонов владее. Подава към Коста Янев. Нямаше нарушение срещу Трифонов. Възможно за контратака на ЦСКА. Четин Садула сега тръгва по дясното крило. Четин Садула продължителен рейд. Забави се обаче в опита да подаде и тъче в полза на домакините. Килиан Шеридан беше в добра позиция, но Четин Садула предпочете да играе сам и това определено беше грешното решение. Николас Раймонди за Локомотив Пловдив. Няма нарушение срещу него. Чисто отнета топката. ЦСКА овладява. В центъра на терена се развиват действията. Подаване сега към Александър Тонев. Той получи топката от Станислав Костов. Тонев центриране. ЦСКА повежда с 1-0. Емил Гаргоров в третата минута дава преднина на гостите от София. Много бърза на контратака за отбора на ЦСКА. Завършена от Емил Гаргоров. Всичко започне от подаването на Станислав Костов, който много хубаво изведе в ляво Александър Тонев и капитана на ЦСКА в днешния двубой. Емил Гаргоров открива резултата. Вижте асистенцията на Александър Тонев. Емил Гаргоров изпревари Йордан Тодоров и така ЦСКА повежда още в третата минута при гостуването си на Локомотив Пловдив. Страхотно начало на този двобой. Със сигурност сега ще стане още по-интересно, защото футболистът на Локомотив Пловдив трябва да опитва да обръщат резултата, а ЦСКА разполага с доста бързи футболисти в офензивен план и може да играе добре на контратака, което видяхте, разбира се, и в третата минута при падението на Емил Гаргоров. Няма нарушение срещу Здравко Лазаров. Коста Янев овладява за армейците. Остава той топката на вратаря Иван Караджов. Костадин Стоянов.
Костадин Стоянов не игра в матча срещу Пирин Благоевград в сряда заради наказание и днес е титуляр. Шеридан подава към Емил Каркоров. Каркоров пуска страхотен пас сега в предни позиции към Четин Садула, излезна вратаря. Флориан Лучини успя да изпревари върхлитащия нападател на червените. Кавдански за домакините. Доста проблеми има в състава на Локомотив Пловдив от към контузени футболисти. Днес заради контузии не могат да вземат участие. Базил де Карвалио, Самир Бенжаюн и Марчев, а пък наказан е друг основен футболист, Юнес Бенжаюн. Така че наистина сериозни проблеми около състава на Локомотив Пловдив. Смърфовете сега атакуват, има вдигнат флаг за засада. Здравко Лазаров. Повторение на подаването. Да, зад отбраната беше Здравко Лазаров в тази ситуация. Правилно решение на тъч-арбитъра от близката страна. Цанко Симеонов. Костадин Стоянов. Към Четин Садула. Добре овладя топката Садула. Продължава да владее Садула. Пуска подаване към Петър Стоянов. Има вдигнат флаг за засада. Близко беше тъч-арбитъра, който видяхте в близък план, Георги Тойнов. И решението отново е правилно. Две тънки положения, отсъдени до момента блестящо от тъч-арбитрите от двете страни. Флориан Лучини към Раймунди. Той сваля топката с глава към Сержиньо. Румен Трифонов играе на сигурно и подава към вратаря Иван Караджов. Караджов сега лови топката, след като Румен Трифонов я беше върнал с глава. Костадин Стоянов. Шеридан. Загубич Шеридан в центъра. Коста Янев овладява отново за ЦСКА. Четин Садула чака подаване. Именно към него отправена топката от Коста Янев. Успя Четин Садула да стигне до топката, но след това Йордан Тодоров прекъсна рейда на крилото и в крайна сметка нарушение на Четин Садула. Ориан Лучини ще поднови играта. Седма минута. Локомотив Пловдив ЦСКА 0 на 1. Гол на Емил Гаргоров в третата минута. Раймунди е фаулиран от Джузепе Акуаро. Сержиньо е за топката. Петима футболисти в черно-бяло влизат в наказателното поле в очакване на центриране от страна на Сержиньо. Ето го и центрирането. Вдигнат флаг за засада. Играта ще бъде прекъсната. Засада е решението. И отново правилно решение. Трима или дори четирима в черно-бяло останаха зад отбраната на ЦСКА. При това подаване на Сержиньо. Костадин Стоянов. Дясно е Петър Стоянов. Гаргоров отклони за Килиан Шеридан. Отново Гаргоров получава топката. Търси в предни позиции Станислав Костов, който беше надскочен от Джереми Родригес. Габо Рерош. Сержиньо. Възможност за интересна контра на Локомотив Пловдив, която обаче беше спряна от Джереми Родригес. Сержиньо. Това трябва да е фал. Точно така. Нарушение на Станислав Костов срещу Сержиньо. Този път Здравко Лазаров най-вероятно ще изпълни този фаул, но дистанцията до вратата на ЦСКА е много сериозна и едва ли ще се стигне до пряк обстрел, най-вероятно центриране в наказателното поле. Здравко Лазаров, меко центриране, един на един! Резултатът е изравнен в деветата минута на двобоя. Страхотен матч наблюдаваме до момента. Автор на попадението е бранителя Мартин Кавдански. Меко, хубаво центриране от страна на Здравко Лазаров и централния бранител на смърфовете Мартин Кавдански
изравнява резултата в 9-та минута. Така, само за 9 минутки видяхме вече 2 гола в този матч. Повторение на ситуацията, центриране на Здравко Лазаров. По-скоро нямаше засада. Със сигурност нямаше засада на Мартин Кавдански. Все пак тънко положение. Локомотив Пловдив изравнява резултата. Раймунди към Сержиньо. Костоянев овладя. Трифонов. Нарушение срещу Румен Трифонов. Шеридън. Към Александър Тонев. С едното косване той връща топката за Румен Трифонов. Костадин Стоянов. Акуаро. Преминава централната линия. Джузепе Акуаро тръгва в нападение. Бранителя на ЦСКА, но беше отнето чисто топката. Здравко Лазаров към Йордан Тодоров. Отново паса е за Здравко Лазаров. Станислав Костов го преследва. Лазаров успява да стигне първи до топката. Здравко Лазаров центрира в наказателното поле. Там Румен Трифонов успява с глава да изчисти в корнер. Първият го удар за Локомотив Пловдив. Бърз, интересен, динамичен двобой между Локо Пловдив и ЦСКА. Сержиньо. Късо изпълнение на корнера. Отново Сержиньо. Сега центриране на Сержиньо към задната града, където нямаше футболист в черно и бяло. Все пак Николас Раймунди ще овладее. Връща назад топката Раймунди към Любомир Витанов. Витанов, страхотен дълъг пас към Сержиньо. Също него е Трифонов. Сержиньо тръгва по крилото. Чиста е играта до момента на Румен Трифонов. Сержиньо пръвна да върне назад към Здравко Лазаров. Добро подаване и на Здравко Лазаров. В атака се беше включил отново Мартин Кавдански. И това е фал в полза на домакините. Костадин Стоянов действа непозволено в тази ситуация. Нарушение за Локо Пловдив. Именно от статично положение центриране на Здравко Лазаров. Локо Пловдив успя да вкара гол. Да видим какво ще бъде изпълнението в момента на капитана на домакините. Стена отправа футболисти. И отново петима в черно-бяло в наказателното поле. Очакват центриране. Лазаров центриране! И успя Джузепе Акуаро да изчисти топката. Сега Емил Гаргоров тръгва в атака за ЦСКА. Гаргоров, хубаво подаване към Килиан Шеридан. В ляво свободен Александър Тонев. Шеридан продължава да владее. Сега подава на Александър Тонев. Има вдигнат флаг за засада. Нищо не се получи от тази атака, защото Тонев е бил зад отбраната на Локомотив Пловдив. Пламен Кръчунов. Тодоров. Кръчунов отново. Притеснен от Килиан Шеридан. Кръчунов просто изрита топката напред. И това е тъч за ЦСКА. Стоянов. Шеридан укутява на гърди. След това обаче е много неточен в подаването си. Костадин Стоянов, Янев, Гаргоров. Румен Трифонов се включва в тази атака на ЦСКА. Трифонов, центриране към Килиан Шеридан. Там Йордан Тодоров чисти в корнер за ЦСКА. Добро беше центрирането на Румен Трифонов. Може би малко неподготвен в тази ситуация беше Килиан Шеридан. Корнер за ЦСКА. Емил Гаргоров ще изпълни отговия удар. Гаргоров, центриране на първата града. Изчистане топката от Любомир Витанов. Костов. Нарушение също Станислав Костов. Костов дебютира за ЦСКА в домакинския мач срещу Пирин. Игра в сряда и завърши от 2-2.
такава. Костов влезна като резерва през второто полувреме. Е точно подаване сега на Румен Трифонов. Здравко Лазаров не успя да си спре топката. Опитният футболист на домакините. Косте Янев. Сега няма засада на Емил Гаргоров. Емил Гаргоров изстрел от движение. Ниско по земята. Няма проблем за Флориан Лучини. Прави впечатление обаче, че на няколко пъти вече футболистите в червено-бяло успяват да се измъкнат от отбраната на смърфовете. Витанов. Тодоров. Връща назад към Крачунов. Витанов. Джереми Родригес чака подаване в дясно. Паса именно към Родригес и там също е Лазаров. Ето го Родригес. 2-1 за Локомотив Пловдив. 15-та минута. Локомотив Пловдив прави пълен обрат в резултата с гол на десния бранител Джереми Родригес. Добро включване на Родригес. Имаше и сериозна грешка в отбраната на ЦСКА и така Локомотив Пловдив повежда с 2-1. 3 гола за 15 минути. Какво по-хубаво за феновете на футбола. Ето подаването към Джереми Родригес и Здравко Лазаров. Александър Тонев там не се разбра с Костадин Стоянов. Родригес измъкна топката от двамата играчи в червено-бяло и с хубав минаващ удар успя да направи резултата 2-1 за Локомотив Пловдив. Атака за ЦСКА. Четин Садола е фаулиран. Изпълнен фаул. Гаргоров. Удар слаб на Емил Гаргоров. Топката напуска очертанията на терена в аут. Повторение на гола на Джереми Родригес. Тук видяхме, че Здравко Лазаров подаде на Джереми Родригес. Остана съмнение дали пък Родригес не си помогна с ръка при овладяването на топката. Стоянов. Греши. Сержиньо. Центрина на Сержиньо. Изчистена топката от Петър Стоянов. Отново Петър Стоянов овладява. Търза ЦСКА. Да видим още веднъж гола на Родригес. Къде точно се удари топката след подаването на Здравко Лазаров. Това повторение мисля, че в лакета, под лакета на ръката се удари топката. Това обаче остана незабелязано от арбитрите. Костадин Стоянов. Раймунди. Загуби чисто от Джузепе Акуаро. Косте Янев. Тонев. Румен Трифонов го подкрепа по крилото. Тонев решава да играе сам. Навлиза към центъра на терена. Опитва удар от много далечна дистанция. И сега Йордан Тодоров подхваща атака за Локомотив Пловдив. Тодоров. Фаул срещу Тодоров. Йордан Тодоров заради многото кадрови проблеми в лагера на Локомотив Пловдив днес е принуден да играе като ляв бранител. Ето фала на Джузепе Акуаро срещу Тодоров. Сержиньо центрира в наказателното поле. 3-1! Христо Златински прави резултата 3-1 в 18-та минута. Трети гол за Локомотив Пловдив. Отбраната на ЦСКА продължава да се пропуква много сериозно, когато топката е центрирана в наказателното поле. Локо Пловдив, който пропуваше в резултата с гола на Емил Гаргоров в 3-та минута, сега вече води с 3-1. Автор на това попадение е Христо Златински. Тук обаче ще видим отново повторението, но остават отново сериозни притеснения около реферското отсъждане. Дали Златински не беше в засада?
при центрирането. Ще видим още веднъж, разбира се, това положение, за да можем да направим по-добра преценка. Отново Локомотив Пловдив владее. Тодоров. Кърчунов. Иванов тръгнал. Дански изравни в деветата минута. Ето повторение и ми мисля, че от това повторение идеално се личи, че този гол беше отбелязан от засада. Това е тъч-арбитъра от близката страна, който го похвалих в началото на двобоя, но той не видя две много сериозни ситуации. При отбелязването на втория гол, игра с ръка на Джереми Родригеса, третия гол беше отбелязан от явна засада. Костя Янев. Трифонов. Тонев. Гъргоров. Няма нарушение срещу Гъргоров. Сержиньо. Продължава Сержиньо да владее, но след това е неточен в подаването си. Гъргоров. Станислав Костов. Към Костя Янев. Спорен пас от страна на Костя Янев. Александър Тонев все пак се пребори за топката и успя да поведе на Шериден, който обаче в последствие сгреши. Сержиньо. Сега е Сержиньо. Не беше точен. Костадин Стоянов връща към Иван Караджов. Акуаро. Костя Янев. Неориентиран от началото на двобоя Килиан Шериден. Явно му липсва и игровата практика до момента. Костя Янев. Гъргоров. Връща назад към Костадин Стоянов. Гъргоров отново. Задържа топката в терена. Гъргоров връща към Костадин Стоянов, който опитва пас в предни позиции. Не точно. Все още нямаме информация да има отбелязан гол на другите 7 двобоя, които се играят в момента. Така че мисля избора за пряко излъчване на матча между Локомотив Пловдив и ЦСКА абсолютно се оправдава до момента. 4 гола в рамките само на 19 минути бяха отбелязани. Тонев. Костов. Пауза ЦСКА. Костов към Костя Янев. Шериган. Между двама се губи топката. Сега Раймонди с гърди спря, но добра реакция на Петър Стоянов, който овладя. Стоянов. Търси Емил Гъргоров. Дълъг дойде този пас за Емил Гъргоров и той не успя да обработи топката в полето. ЦСКА победи Локомотив Пловдив с 1-0 в матча от есенния дял в първенството с гол на Маркиниус, който днес е оставен на резервната скамейка. Витанов. Вдясно е Христо Златински. Сержиньо. Центрина на Сержиньо. Рикошет в кръка на Станислав Костов. И корнер в полза на Локомотив Пловдив.
Здравко Лазаров е за топката. Локомотив кара 2 гола след центриране в наказателното поле. Да видим сега какво ще стане. Лазаров към задна града. Отново футболиста Локомотив игра с топката. Раймонди стреля с глава. И Караджов лови. Сега Караджов веднага опитва да пораде в предни позиции към Александър Тонев. Йордан Тодоров игра с глава. След това Родригес. Успя да подаде на Здравко Лазаров. Нарушение на Гъргоров. Задържа Лазаров. Емил Гъргоров. Родригес. Лазаров. Сержиньо. Технично към Любомир Витанов. Родригес. Опит за изстрел или за центриране, но доста опасно мина топката над вратата на ЦСКА. Костадин Стоянов. Четин Садула получава в тясно. Шеридан с едно докосване подава на Петър Стоянов. Петър Стоянов сега навлиза близо до наказателното поле. Стоянов центриране. Възможност за ЦСКА и изстрел на Станислав Костов, който минава над напречната града. Сериозно положение пропуснаха армейците след този добър рейд на Петър Стоянов и хубавото центриране намерило точно Станислав Костов. Костов обаче не успя да намери добре топката. Тя се чукна в земята и в последствие излезна над вратата. Пазена от Флориан Лучини. Трифонов. С глава връща топката към вратаря Караджов. Янев. Ало Янев, Шеридан. Румен Трифонов. Янев. Костадин Стоянов разиграват игращите на централната половина. Топката бе върната. ЦСКА. Станислав Костов. Стадула. Гъргоров. Още малко по-назад към Коста Янев. Трифонов. Тонев. Добре си избъкна Тонев от Раймунди. Тонев. Сега пас към Гъргоров. Той е в наказателното поле. Центриране на Гъргоров. Получи рикошет. Александър Тонев засада. Дигнат факт за засада на Александър Тонев. Седмата минута изтече. Локо Пловдив ЦСКА 3-1. 0-1 откри резултата Емил Гъргоров в третата минута. В деветата Мартин Кавдански изравни. Джереми Родригес се разписа за 2-1 в полза на Дуакиите в 15-та минута. А 3-1 направи Христо Златински в 19-та минута. Гъргоров. Отново вдигна флаг за засада. Този път на Килиан Шеридан. Може да е доволен до момента. Колко Дин е собственика на Локо Пловдив. А сега виждаме интересно положение. Повторение, от което става ясно, че Шеридан не беше в засада при подаването на Емил Гъргоров. Трифонов към Костадин Стоянов. Той е притеснен от Раймунди. Успява Костадин Стоянов да намери Четин Садула. Петър Стоянов. Здравко Лазаров се бори с Петър Стоянов. Акуаро. Шеридан игра с глава. Станислав Костов.
Костов много добре видя сега в ляво Александър Тонев. Тонев е в наказателното поле. Възможност за Александър Тонев. Изстрел по земята. Лучини лови. Добре си направи място за удар Александър Тонев, но изстрела попадна право в вратаря. Костадин Стоянов. Шеридан. Към Александър Тонев. Тонев задържа. Четин Садола сега в дясно. Трима играчи на ЦСКА в наказател поле. Центрирана Садола. Лучини излиза и успява да улови. Веднага контратака за домакините. Златински търси Здравко Лазаров. Той успява да стигне до топката. Лазаров центрира в наказателното поле. И от крака на Джузепе Акуаро. Корнер. Левски в този момент повежда на Академик София с 1-0. Гол на Владимир Гаджев в 32-та минута. По този начин разликата между Литекс и Левски в този момент в битката за шампионската титла става 3 точки, защото Литекс играе при нулево равенство с Локомотив София до момента на стадион Българска армия. Ако така завършат мачовете, то всичко ще бъде решено в последния кръг. Разбира се, има още доста време до края на двобоите. Това е и единственият гол, отбелязан до момента в останалите 7 мача, които се играят. В Благоевград също падна гол в този момент. Пирин Черноморец 0-1. Гол на Георги Андонов в 27-та минута. Така, Академик Левски 0-1, Пирин Черноморец 0-1 в останалите мачове. Това са резултатите в двобоите, където има, разбира се, отбелязани голове. Четин Садола към Гъргоров. Гъргоров между двама беше задържан и си спечели нарушение. Сега инвазия от футболисти в червено-бяло в наказателното поле. Шестима играчи на гостите очакват центриране на Емил Гъргоров. Стена от двама. Правят смърфовете. Гъргоров центриране. Раймонд Дис размина в първи момент и не успя да изчисти топката. Впоследствие се реваншира Румен Трифонов. Търси Костадин Стоянов наказателното поле. Джереми Родригес пресече подаването. Трифонов. Тонев. Тонев не успя да премине през Габор Ерош и извърши нарушение, след като загуби топката. Пишете на крана резултатите до момента, след половин час игра в останалите мачове. Здравко Лазаров от кръка на Стоянов. Стрично хвърляне за Локомотив Пловдив. Христо Златински. Златинския се бори до тъчнината и в крайна сметка загуби топката. Гъргоров. Четин Садола. Не успя да си спре топката. Четин Садола. Никакъв проблем за Пламен Крачунов да овладее. Витанов. Сержиньо. Застава на Здравко Лазаров. Тесна на публиката от сектора за това решение. Мисля, че този път тъч арбитъра беше прав. Янев. Шеридан. Румен Трифонов. Към Шеридан.
Отново Шеридан след двойно подаване с Костов. След това опита Шеридан да намери Емил Гаргоров. Не точно. Остава до момента в битката за четвъртото място. Локомотив София 0-0 с Литекс. 50 точки в момента. Пети излиза Локомотив Пловдив при този резултат. Ако смърфовете спечелят, ще има 49 точки. Локомотив София с 50, а с 48 до момента е тима на Черноморе Варна, който играе при нулево равенство в Перник. Също миньор до момента. Александър Тонев, центриране право в ръцете на Лучини. Костадин Стоянов, Сържиньо за Локомотив Пловдив. Сържиньо спря след двама футболисти в червено срещу него. След това сгреши в подаването. Станислав Костов обаче не успя да овладее топката. Джереми Родригес. Трима играчи на Локо Пловдив чакат центриране на Родригес. Той се позабави. Сега тръгва да играе на двойно подаване. Родригес влиза в наказателното поле. Родригес, но много неточно завърши тази атака. Десният бранител. Локомотив Пловдив. Акуар. Нито Шеридан, нито Кърчунов игра с топката. Тя върната към вратаря от Кавдански. Любомир Витанов. Сгъстиха се трима играча на Локомотив Пловдив в рамките на 3-4 квадратни метра. Крачунов. Лучини сега изпраща топката в центъра на терена, където Джузепе Акуаро най-вероятно ще овладее. Точно така, но в последствие тъч за ЦСКА. Петър Стоянов. Садуа. Загуби четин Садуа. Срещу хвърляне сега вече е за отбора на Локомотив Пловдив. Тодоров. Търси Здравко Лазаров. Акуаро. Връща към Караджов. Костадин Стоянов. Продължава Костадин Стоянов да владее. Подаване за Тонев, който е в положение на засада. Може би вече 7 или 8 пъти от началото на двобоя играчите в червено остават зад отбраната на Локомотив Пловдив. Виждате повторение на засадата на Александър Тонев. Родригес. Неточно. Петър Стоянов. Янев. Шеридан. Връща назад към Костадин Стоянов. Трифонов. Неточен пас на Румен Трифонов. И технична игра на Сержиньо. Петър Стоянов. Шеридан. Добра изява в отбрана на Крачунов. Тъч за Локомотив Пловдив. Здравко Лазаров веднага изпълнява тъча. Христо Златински. Добра възможност за Локомотив Пловдив. Златински влиза в наказателното поле. Центриране. Костадин Стоянов с глава чисти. Иначе Николас Раймунди беше в добра позиция в наказателното поле. Ерош. Йордан Тодоров. Успокоява играта. Йордан Тодоров връща назад към Крачунов. Кавдански. Габор Ерош. Добре намери Христо Златински. Тодоров. Габор Ерош. Ново.
Сега Кавдански можеше да сгреши, позабави се в опита си да тръгне към топката. Родригес чисти. Реймунди. Добре, успя Реймунди да си спре топката, да я гардира и след това да подаде Габор Ерош за Сара. За Сара на Здравко Лазаров и отново сериозни протести от страна на публиката. Спорно положение. По-скоро нямаше за Сара при това подаване към Здравко Лазаров. Трифонов. Коста Янев. Костов. Акуаро. Петър Стоянов. Коста Янев. Гъргоров. Добре. Успява да намери Костадин Стоянов. Костадин Стоянов сега разтегля към Четин Садуа. Садуа тръгва да преминава през Йордан Тодоров. Бранителен на Локомотив Пловдив чисти в тъч. 40 минути. Локо Пловдив ЦСКА 3 на 1. Другите голове до момента. Академик София Левски 0 на 1. Пирин Черноморец 0 на 1. Сега фал в полза на ЦСКА. Емил Гъргоров за топката. Центриране на Гъргоров. Петър Стоянов отклони. Има вдигнат флаг за засада. Това попадение ще бъде отменено. Сега ще видим и повторение на ситуацията. Ето момента, в който да, абсолютно имаше засада на Джузепе Акуаро. Топката беше отклонена от футболист на ЦСКА към Акуаро. Решение. Златин спира с гърди. Станислав Костов обаче в последствие спечели топката и фал. Коста Янев. Ново нарушение в полза на гостите. Гъргоров веднага изпълни. Акуаро. Шеридан. Петър Стоянов. Янев. Александър Тонев. Джереми Родригес успя да отнеме топката. Сега Сержиньо тръгва в атака за Локомотив Пловдив. Загуби Станислав Костов. Тонев е в засада, затова Станислав Костов сега комбинира с Румен Трифонов. Трифонов центрира на Трифонов в наказателното поле. Няма кой да сече топката. Четин Садола сега центрира. Крачунов чисти. И даже подаде на Сержиньо, който пък намира Джереми Родригес. Родригес, забави се. Можеше много по-бързо да тръгне напред Джереми Родригес. Имаше условия за добра контратака. Тонев. Спагат чист на Джереми Родригес. Витанов. Търси Здравко Лазаров. Лазаров стигна до топката. Подава сега назад Габор Ерош. Йордан Тодоров е в наказателното поле. Тодоров между двама загуби. В Благоевград падна втори гол. Иван Цветков изравнява резултата на матча между Пирин и Черноморец, след като по-рано Георги Андонов беше дал преднина на гостите от Бургас. Сержиньо. Румен Трифонов пресече подаването и веднага подава за Александър Тонев. Тонев какво ще направи сега? Също него е Любомир Витанов. Тонев продължава да владее. Тонев центриране. Лучини заковава топката в ръцете си. Сега няма засада на Сержиньо, който изпревари Коста Янев и успява да овладее. Сержиньо, груб фаул на Коста Янев. Тук е много вероятно да видим и жълт картон. Да. Вади Георги Йорданов картона от джобчето си и показва жълт картон
на Коста Янев. Повторение на нарушението, което извърши Коста Янев срещу Сержиньо. Добра възможност за Локомотив Пловдив. Ще има при изпълнението на този фаул, а пък някои от футболистите използват възможността да пият по глътка свежа вода в момента. Видяхте отново отменения гол на Джузепе Акуаро. Абсолютно правилно решение на арбитрите. Които обаче имаха доста затруднения през това първо полувреме. Здравко Лазаров! Това е аут. Сериозни съмнения около редовността на втория гол на Локомотив Пловдив за игра с ръка на Джереми Родригес и никакви, разбира се, съмнения за това, че при третия гол Христос Латински беше в засада. Фал в полза на ЦСКА. Нямаше спирания на играта през първата полувреме, като изключим нарушението от преди малко срещу Сержиньо. Че нищо чудно да няма и добавено време на първата част. Александър Тонев. Между двама Тонев. Шериден стреля от далечна дистанция. Лучини лови. 10 секунди до края на редовното време. Локомотив Пловдив, ЦСКА 3-1, 0-1 Гъргоров, 3-та минута, 1-1 Кавдански, 9-та, Джереми Родригес, 2-1 в 15-та минута, Христос Латински, 3-1 в 19-та минута. Чухте и последния съдийски сигнал. Разделяме се за кратко за нашите реклами. След това отново сме на стадиона в парк Лаута. Лаловски, номер 4, Костадин Стоянов, номер 6, Джузепе Акуаро, номер 14, Станислав Костов, 17, Четин Садолан, номер 21, Коста Янев, 22 Петър Стоянов, 23 капитан на отбора Емил Гъргоров, номер 24 Александър Тонев и с номер 26 е Килиан Шеридан. Още 7 двубоя се играят в този момент от програмата на футболната група. Знаете, че заради изискване на Българския футболен съюз в последните голове има само в 2 от останалите 7 мача след първата част. Академик София Лески 0-1 с попадение на Владимир Гаджев. Пирин Черноморец 1-1. 0-1 откри резултата в полза на гостите Георги Андонов, а Иван Цветков изравни резултата за 1-1. Все още няма голове в мачовете Берое, Видима, Миньор Черноморец, Карляк Расливен, Монтана Славия и в другия дерби мач на кръга между Локомотив София и Литекс. Така в момента разликата между Литекс и Лески в този момент е 3 точки. А в полза на ЦСКА от пробива на Петър Стоянов. Александър Тонев ще изпълни нарушението. Свободният удар в полза на ЦСКА. Има 5-6 вече футболисти на ЦСКА в наказателното поле, но центрирането на Тонев не беше добро и много против Пловдив се справи с опасността пред своята врата. Бандаловски. Коста Янев. Шеридан. Не точно подаване на Килиан Шеридан. Важен гол в битката за спасяване в Каварна. Калякра повежда на Сливен с 1-0 с попадение на Иван Александров. Тонев към Стоянов. Костадин Стоянов получава. Петър Стоянов. Акуаро. Гъргоров. Добра техника на Емил Гъргоров. Коста Янев. Гъргоров. Задържа топката Емил Гъргоров. Намери начин да подаде на Станислав Костов. Бандаловски.
Раймунди сега и добри условия за Локомотив Пловдив за хубава атака. Христо Златински. Момчил Цветаров вкарва може би шампионския гол за Литекс. Литекс повежда на стадион Българска армия срещу Локомотив София. Разликата в класирането между Литекс и Левски отново става 5 точки. Така днес може Литекс да бъде коронясан като шампион, ако задържи предината си срещу Локомотив София. Много интересно обаче става в битката за четвъртото място при тези резултати. В момента Локомотив София и Локомотив Пловдив са изравнени по 49 точки. Черно море не е с 48. Много интересни минути до края на днешните двобои. Коста Янев. Към Петър Стоянов. Виждам, че Маркиниус се подготвя да влезне за ЦСКА. Той отбеляза единствения гол при победата на армейците над Локомотив Пловдив през есента. 1-0 тогава спечели ЦСКА. Сега Здравко Лазаров. Дълго ще дойде това подаване към Здравко Лазаров. Хвърли се капитана. Стигна на топката, но не успя да я задържи в полето. Акуаро. Коста Янев. Костов. Вляво е Александър Тонев. Срещу него е Джереми Родригес. Тонев. Добре се измъкна Александър Тонев. Центриране към Шеридан, който не си спрял топката. Христо Златински за Локомотив Пловдив. Лазаров. Чисто отнете топката? Не. Чухме сигнала в последствие на Георги Йорданов за фаул на Иван Бандаловски. Йордан Тодоров търси Раймунди, който беше единствения футболист в черно и бяло. Напред все пак топката стигна по някакъв начин до Раймунди. Но той не можа да отиграе. Коста Янев. Костов. Ясно е Пандаловски. Костов. Янев. Сега Петър Стоянов. Петър Стоянов може да е доволен от представянето си до момента. Все пак това е неговият дебютен матч като титуляр за ЦСКА. Петър Стоянов беше привлечен през зимната пауза от Сливен. Също през зимата беше взет и Четин Садова, който сега подаде на Станислав Костов. След това Костов не се разбра. С Емил Гаргоров и топката стигна до вратаря Лучини. Петър Стоянов ги разбава. Към Тонев. Куаро търси Килиан Шеридан. Стабилна изява на бранителя Кръчунов, който игра с глава. И сега Габор Ерош по топката търси Сърджинио. Костадин Стояров закъсня. И това трябва да бъде жълт картон за Костадин Стоянов. Признава се Костадин Стоянов за нарушението, а Георги Йорданов абсолютно правилно показва жълт картон на Костадин Стоянов, който просто закъсня за топката. Сърджинио стигна първи до него, до топката и в крайна сметка нарушение. Изравнителен гол в Каварна. Калиакра срещу Сливен 1-1 и светлина за Йордан Лечков и неговия отбор в битката за спасяване. Втората смяна в тима на ЦСКА беше извършена на мястото на Емил Гаргоров в игра. Маркиниус с номер 28. Емил Гаргоров откри резултата в третата минута в полза на армейците, но в последствие Локо Пловдив отбеляза 3 безответни гола. Дело на Кавдански, Родригес и Христо Златински.
изпълнението на този фаул. Здравко Лазаров. Здравко Лазаров директно стреля към вратата. Иван Караджов боксира. След това Костадин Стоянов чисти към центъра на терена. Там само Александър Тонев е в червено-бял екип, но Тонев успя да се спечели нарушение. Тонев. Габор Ерош от него. Това Здравко Лазаров. Също него е Петър Стоянов. Здравко Лазаров продължава да владее. Няма нарушение. Също Здравко Лазаров. Костадин Стоянов. Съдула. Откъде трябваше да премине Четин Съдула? Извън терена да се включи в тази атака. Йордан Тодоров. На стадион Българска армия Литекс вкарва втори гол срещу Локомотив София. Светослав Тодоров 2-0 за Литекс и Любослав Пенев е на 37 минути от спечелване на шампионска титла с тима на Литекс. Това ще бъде втора титла поредна за отбора на Литекс, след като и предния шампионат Ловчен ли станаха шампиони. 2-0 за Литекс. Този резултат със сигурност сега пък ще се хареса на феновете на Локомотив Пловдив и на Черно море. Битката за четвърто място става ужесточена. Александър Тонев. Центрина на Тонев. Шеридан отклонява топката с глава. Кръчунов чисти. В последния кръг Локомотив София е гост на Славия. Тези резултати наистина ще бъде изключително интересна питката за четвъртото място, което може да даде участие в Лига Европа, но това ще стане само ако ЦСКА спечели финал за Купата на България в сряда срещу Славия. Лазаров. Постоянно пресича подаването към Раймунди, след това Раймунди. Стигна до топката, няма обаче нарушение. Видяхте резултатите. Към 55-та минута в А-група. Коста Янев. Вандаловски връща назад към Акуаро. Костадин Стоянов. Костов. Вандаловски. Съдула. Костов. Какво точно се опита да направи Станислав Костов? Не е ясно. Топката напусна чертанието на терена. Аут. Към Здравко Лазаров. Коста Ярев не стигна до топката. Костадин Стоянов обаче в последствие от нея. Маркиниус. Чист поднет топката от Маркиниус. Йордан Тодоров. Тодоров между 3-4 футболисти на ЦСКА се опита да премине и не успя. Коста Ярев. Тонев. Държа топката Тонев, след това подава на Станислав Костов, който беше фаулиран. Маркиниус. Съдула. В тясно свободен е Бандаловски. Топката стигна до него. Центриране сега на Бандаловски в наказателното поле. Изчиствено от страна Мартин Кавдански. Тъп за ЦСКА. Бандаловски към Коста Янев. Тонев, Коста Янев.
Истрел сега на Коста Янев от много сериозна дистанция до вратата. Очевидно нямаше особени проблеми да се справи с този удар, който беше отправен право в тялото на вратаря. Акуаро, Вандаловски. Костадин Стоянов. Подаване в центъра към Маркиньос. Сега в дясно на Садула. Садула пробива към наказател от плечет. Четин Садула, изстрел на Садула, чини и успява да избие. Продължава атаката на ЦСКА. Костов сега между двама падна на земята. Няма, разбира се, нарушение в тази ситуация. Възможност за Локомотив Пловдив да контратакува. Габо Рерош. Витаров чакаше подаване. Габо Рерош обаче се забави. Продължава да владее. Подаване в дясно към Джереми Родригес. Ерош може и да стреля, реши да комбинира отново с Родригес. Пресечен пас. Янев. Маркиньос. Маркиньос търси Килиан Шеридан, който не отигра положението по най-добрия начин. Ще бъде повторение, силния удар на Четин Садова. Добре избит от вратаря Лучини. Коста Янев. Костов към Петър Стоянов. Стоянов връща към своя съфамилник Костадин Стоянов. Акуаро. Костадин Стоянов. Поприбрасът има на Локомотив Пловдив в последните няколко минути. Разчитат вече предимно смърфовете на контратаки. И гледат да заздравят работата си в защита. Футболистите на Локомотив Пловдив, Акуаро, Маркиньос. Загуби топката Маркиньос от Златински. След това пък Златински не беше точен. Коста Янев. Четин Садула. Бандаловски тръгва по крилото. Садула намира Бандаловски. Той вече е в наказател от плея. Остро центриране! И отново стабилна изява на бранителите в черно-бяло. Садула. Отново към Бандаловски. Маркиньос. Трябва да играе на двойно подаване с Килиан Шеридан. Ирландецът е много неточен. Че Драги Коцев е привикан от тренерския щаб на Локомотив Пловдив и най-вероятно това ще бъде първата промяна в състава на смърфовете. Маркиньос. Садула. Вдясно е Бандаловски. Бандаловски тръгва сега да пробива. Между двама имаше нарушение срещу Бандаловски. Славко Лазаров закачи Бандаловски. В Стара Загора Берое повежда на Видима Раковски с 1-0 гол на Влади Златинов. При това положение в дъното на класирането за момента Сливен 20 точки, Академик също ще има 20 точки, Видима Раковски 21. А в полза на ЦСКА Маркиньос. Силен изстрел на Маркиньос, далече обаче от целта. Може би по-правилното решение беше да се търси центриране от този фаул. Изключително малък ъгъл. Сега няма голове единствено на мачовете Миньор Черноморе и Монтана Славия. Разбира се, много по-интересно е какво ще се случи на мача в Перник, защото ако Черноморе успее да спечели, ще излезе на четвърто място в класирането. Сега Четин Садула. Садула
центриране, получи се и рикошет в крака на Йордан Тодоров. Топката отиде в вратаря Лучини. Йордан Тодоров явно пък получи някаква контузия при този шпагат, защото остана да лежи на терена. Сега ще бъде извършена и първата смяна в отбора на Локомотив Пловдив. Драги Коцев ще влезне в игра с номер 29. И, освен Йордан Тодоров, в центъра на терена има още един футболист на Локомотив Пловдив, който си е полегнал. Това е Николас Раймунди. Може би именно Раймунди ще бъде заменен от Драги Коцев. Точно така, номер 99, Николас Раймунди, напуска терена. На него място с номер 29, Драги Коцев. 65 минути. Локомотив Пловдив, ЦСКА 3-1 в София на стадион Българска армия. Литекс води с 2-0 срещу Локомотив София с голове на Момчил Цветанов и Светослав Тодоров. Така Литекс е на 25 минути от спечелване на шампионската титла в България. Резултати ви припомням, Локомотив София и Локомотив Пловдив ще се изравнят по точки по 49. Черно море за момента има 48 при нулево равенство с Миньор Перник. В този момент обаче Черно море излиза на четвърта позиция в А-футболната група на България. Черно море повежда в Перник срещу Миньор с 1-0 и по този начин събира 50 точки в актива си, с една повече от Локомотив Пловдив и Локомотив София. Разбрах, че има и сериозни протести от страна на домакините от Перник при отбелязването на гола от Черно море, Варна. Но така или иначе, моряците повеждат с 1-0 и за момента са четвърти във временното класиране. Костадин Стоянов. Маркинис. Интересна смяна, подготвен Милена Радокаров. Третата, последна за отбора на ЦСКА. В игра ще влезне централен бранител в лицето на Апостол Попов. Много е вероятно Костадин Стоянов да получи почивка в оставащите минути. Все пак Милена Доканов знае, че много по-важен е матча в сряда. Финала в турнира за Купата на България между ЦСКА и Славия. И по този начин Милена Доканов иска да съхрани силите на своите футболисти. Златински, не точно подаване. Христо Златински. Коста Янев. Към Тонев. Костов. Пандоловски. Четин Садова. Търси Четин Стодова отново Бандаловски. Йордан Тодоров пресече подаването. Сержиньо към Христо Златински. Христо Златински изпраща топката в пълната на ЦСКА, където Иван Караджов без проблеми овладява. Джузепе Акуаро. Бандаловски. Акуаро. Коста Янев. Кинос. Техника на едно място. Получи. Няма проблем да се чисти
топката. Интригата се връща на стадион Българска армия. Локомотив София намалява резултата. Срещу Литекс 1-2. Гол на централния бранител на столичните железничари Милен Лахчев. Така, интрига отново в битката за титлата и за четвъртото място. Сега в наказателното поле на ЦСКА. Топката стига до Сержиньо, който стреля. Пандаловски оглавя. Пандаловски. Александър Тонев в състава. Може би по-правилно беше да се търси подаване към Килиан Шереден в тази атака. Александър Тонев ще е футболиста, който ще напусне терена. На негово място Апостол Попов. Станислав Костов ще мине да играе по лявото крило. На атаката на ЦСКА. Интересна позиция за Апостол Попов. Сега възможно за Локомотив. Христо Златински 4-1. 70-та минута на двобоя. Христо Златински вкарва втория си гол в матча. И така Локомотив Пловдив вече води срещу ЦСКА с 4-1. Поредна недобра работа в отбраната на гостите позволява на Златински да вкара втория си гол в двобоя. Локо Пловдив, ЦСКА 4-1. Ай, 10 минути преди края, вече смърфовете имат сериозна преднина пред отбора на ЦСКА. Ето, още веднъж гола на Локомотив Пловдив. Костадин Стоянов и Джузепе Акуаро сгрешиха. Много добре си свърши работата Здравко Лазаров, който асистира на Христо Златински. И така, 4-1. Маркинус. Пандаловски. Маркинус, Христо Златински. Апостол Попов игра с глава. Маркинус. Не точно подаване на Маркинус. Златински. Към Габор Ерош. Вдясно е Джереми Родригес. Сега пас е за Драги Коцев. Топката обаче напуска очертанията на терена. В тъч. Апостол Попов ще играе като полузащитник в оставащите минути след влизането му на терена. Попов. Акуано. Пандаловски. Нарушение също Иван Пандаловски. Веднага изпълнено. Бандаловски продължава да бъде Иван Бандаловски. Пас за Килиан Шеридан. Няма засада. Шеридан е в наказателното поле. Шеридан забави се изключително много и просто остави топката да излезне в корна. Четин Садула. Центриране на Садула. Апостол Попов игра с глава. Лучини. Лови топката точно над главата на Килиан Шеридан. Виталов. Габор Ерош получи топката от Джереми Родригес. Лазаров. Златински. Драги Коцев. Разиграват футболистите на Локомотив Пловдив. А Литекс отново прави преднината си от 2 гола разлика срещу Локомотив София. Дока Мадурейра в 73-та минута се разписва Локомотив София. Литекс 1-3. Жозепа Куаро отне топката. Косте Янев.
си Маркинес в предни позиции. Джереми Родригес до него. Успява да изчисти в тъч. Костя Янев. Попов. Пандаловски. Точно подаване на Пандаловски. Йордан Тодоров тръгва в атака за Локомотив Пловдив, но бързо беше спрям. Тъча е за ЦСКА. Пандаловски, Попов. О, Пандаловски. За Локомотив Пловдив. Драко Лазаров. Избита му беше топката. Апостол Попов пресича подаването. Много важен гол в Перник. Миньор Перник изравнява на Черноморе. Един на един не вече резултата там. Явор Вандев е автор на попадението. Така, в този момент какво става за четвъртото място? Локомотив София 49 точки. Локомотив Пловдив 49. Черноморе 48 при тези резултати. Ще ви припомня, че при равен точков актив се гледат преките двубои от мачовете между заместените тимове, а Локомотив София има предимство срещу Локомотив Пловдив в преките двубои. Четин Садова. Пандаловски. Центрина Пандаловски. Над всички беше централният бранител на Локомотив Пловдив Мартин Кавдански. Янев. Продължава да владее Янев. До него е Костов. Янев реши да намери Четин Садова и го успя. Маркиниус. Апостол Попов тръгва сега. Сам Апостол Попов. Изстрел. Рикошет в крак на защитник. Сержиньо е неточен в подаването си. Маркиниус. Акуаро. Жозеп Акуаро и той тръгва в атака, но е неточен в опита си да пореде на Килиан Шеридан. Маркиниус. Четин Садова. Търса ЦСКА. 77 минута започва. Тече. Вижте Килиан Шеридан. Какво точно показа и с кой пръст Килиан Шеридан? Не тъча арбитъра. Разочарован ирландецът, че му е дигната засада. Пандаловски. Центрина на Пандаловски. Право в обятията на вратаря. Лучини отиде топката. В атака на Здравко Лазаров срещу Джузепе Акуаро. Гол важен в битката за спасяване. Калякра повежда на Сливен с 2 на 1. По този начин под чертата са отборите на Академики Сливен на 15 и 16 позиция. Види Мараковски остава на 14-то място, което ще доведе до бараж. Видима за момент има 21 точки. Академик София 20, Сливен. Лучини. Пандаловски безпроблемно овладява топката. Нямаше футболист в черно-бяло до него. Янев. Маркиниус. Задържан беше Маркиниус от Габо Рерош. Акуаро. Маркиниус. Пандаловски.
Шеридан, точно. Много слаб матч на Килиан Шеридан. Стозлатински сега не лежи на терена. Феновете на Локомотив Пловдив се запалиха огънче в своя сектор с хартиените картони, с които беше направена хореографията на тяхната агитка. В това спиране на играта набързо ще ви кажа резултатите до момента към 78-та минута в останалите мачове от тази група. Академик Левски 0-1. Все още е резултата в този мач с гола на Владимир Гаджев през първото полувреме. Пирин Черноморец 1-1. Берое Видима Раковски 1-0. Миньор Черноморе 1-1. Калиакра Сливен 2-1. Монтана Славия, единственият мач, в който няма гол, 0-0. И най-важният двобой — Локомотив София Литекс 1-3. Литек се вече на около 10-ти минути от спечелване на шампионската титла. Акуаро. Костов. Коста Янев. Вандаловски. Изчиства на топката с глава. Пламен Крачунов. Тъч. Вандаловски, Апостол Попов, Маркиниус. И стрел на Маркиниус и топката кацна върху напречната града. Нямаше какво да направи вратаря Лучини в тази ситуация. Страхотен беше удара на Маркиниус. Топката обаче се чукна над напречната града. Смяна в Локомотив Пловдив. Терена напуска Сержиньо. На негово място с номер 4 Ненад Лукич. Това е втората смяна, извинете, в тима на Локомотив Пловдив. Милян Радуканов, старши тренер на ЦСКА. Милян Радуканов вече извърши трите си смени. Монтана повежда на Славия с 1-0 с попадение на Никол Домакинов. Така и в матча в Монтана имаме гол. Монтана Славия 1-0. Славия на път на поредна загуба в първенството. Разбира се, там всичко е съсредоточено, както и при ЦСКА, в финалната среща в турнира за Купата на България, която, разбира се, зрителите на BTV Action ще могат да наблюдават в пряко предаване в сряда от 19 часа. Двобоя е на стадион Васил Левски. Ще повторение. Подаването към Четин Садула нямаше да застане, но пък и Садула не успя да се спре топката. Левски си осигурява победата срещу Академик София с отбелязването на втори гол. Даниел Младенов, автор на попадението в 82-та минута. Академик София от своя страна пък с големи стъпки се отправя към участие в Б група от следващия сезон. В последния кръг Академик София е гост на ЦСКА. Тук никаква засада при това подаване. Коста Янев. Нарушение за армейците. Попов. Маркиниус. Този път реши да не стреля Маркиниус. Подаване към Четин Садола, който пада в наказателното поле. Няма сигнал за нарушение. Ето, да видим повторение. Не успя да играе с топката в тази ситуация. Пленителя Пламен Крачунов. Но сигнал
на рефера нямаше. Здравко Лазаров сега за отните минути. Лазаров срещу него е Куаро. Лазаров връща сега назад към Йордан Тодоров. Любомир Витанов. И той пробва изстрел отдалече. Далече от целта обаче. Определено този матч вече се доиграва. Едва ли Локомотив Пловдив може да изпусне преднина от 3 гола в рамките само на 6 минути игрово време и около 3 минути, разбира се, продължение. По-малко от 10 минути. 4-1 за Локомотив Пловдив, който ще извърши при следващото спиране на играта. Третата си последна смяна. Рангел Абушев се подготвя да влезе на терена. Четин Садова бъде за ЦСКА. Бандаловски, неточен пас на Бандаловски. Витанов. Андроловски извади топката в аут и сега ще бъде извършена последната трета смяна. На терена влиза Рангел Бушев на мястото на капитана Здравко Лазаров. Заслужени аплодисменти за Здравко Лазаров, който днес се изигра един много силен матч. Въпреки че не успя да се разпише Здравко Лазаров, той беше в основата, мога да кажа, и на 4-те гола. Отбелязани от Локомотив Пловдив. Види Мараковски изравнява в Стара Загора на Берое. Един на един е там двобоя гол на Станимир Андонов. Важна ще бъде тази точка, разбира се, ако е спечели тима на Видима в битката за оцеляване. Виждам, че президента на Локомотив Пловдив Коко Динев явно няма да догледа целия двобой, защото напусна в този момент трибуните на стадиона в парк Лаута. Със сигурност доволен от резултата. Резултат, който обаче до момента остава Локо Пловдив на пето място в подреждането. Маркиньос. За засада при тази атака на ЦСКА. Лучини не бърза да поднови играта, което е абсолютно логично. Куаро загуби топката от Абушев. Абушев сега влиза в наказателното поле. Рангел Абушев, центриране. Възможност за Локомотив Пловдив. Караджов с крак успя да избие топката след удара на Христо Златински. Много близо беше Христо Златински до това да отбележи хет-трик в днешния матч. Куаро, Попов, Маркиньос. Шеридан игра с глава. Не точно. Любомир Витанов. Дясно е Джереми Родригес. Виждаме на повторение страхотното положение за Локомотив Пловдив след подаването на Рангел Бушев и изстрела на Христо Златински. Тук определено Драй Коцев беше зад отбраната на ЦСКА, затова не тръгна въобще да играе с топката. Витанов. Още веднъж доброто спасяване с крак на Иван Караджов. Нова атака за Локомотив Пловдив. Драги Коцев е под ясното крило. Също него Петър Стоянов. Драги Коцев центрира. Костадин Стоянов успява да избие топката.
След това имаше нарушение срещу Петър Стоянов. Последни две минути на редовното време. Последни минути и на стадион Българска армия. Литекс продължава да води срещу Локомотив София с 3-1. И при този резултат става новия стар шампион на България. Много неточен изстрел на Станислав Костов от ЦСКА. Няма да запомни с много добро дебюта си като титуляр Станислав Костов. Ще бъде продължението, с оглед на това, че бяха извършени всичките смени през второто полувреме. Левски увеличава преднината си срещу Академик София, повеждайки с 3-0 с втори гол в матча на Даниел Младенов. Този гол обаче едва ли носи някаква утеха за отбора на Левски, който ще завърши на второ място в класирането за 30-ти път в своята история. Три минути, колкото бяха и очакванията, ще бъде продължението на този матч. Локомотив Пловдив на път да постигне убедителна, можем да кажем, разгромна победа срещу ЦСКА. Една от последните възможности за гостите да стигнат до още един почетен гол. Маркиньос за топката. Маркиньос изстрел. Много, много далеч от вратата. Премина този удар на Маркиньос. Вижте привържениците на ЦСКА в техния сектор, които въпреки загубата продължават да подкрепят своя отбор. Драги Коцев. Няма нарушение срещу него. Тъч за ЦСКА. Последни 90 секунди от добавеното. Триминутно продължение. Шеридан. Поредно грешно отиграване на ирландеца. Как се разви двобоя на стадиона в Парк Лаута? Първо вижте всички резултати до момента. Академик София, Левски 0-3, Пирин, Благоевград, Черноморец, Бургас 1-1, Берое, Стара Загора, Видин, Раковски 1-1, Миньор, Перник, Черноморе 1-1, Калиакра, Сливен 2-1, Локомотив София, Литекс 1-3, Литекс шампион на България, Монтана, Славия 1-0. В Пловдив Локомотив води на ЦСКА с 4-1, 0-1 Гаргоров трета минута. В 9-та Мартин Къвдански изравни резултата на 1-1. 2-1 в 15-та минута. Джереми Родригес 3-1. Христо Златински в 19-та минута. 4-1 отново Христо Златински в 70-та минута. Най-вероятно така ще завърши и този двубой. Така завършва този двубой и така завършва и последните секунди на стадион Българска армия, където Любослав Пенев ще триумфира народния си стадион за първи път като шампион. Разбира се, за първи път като старши треньор. Като шампион, Литекс шампион, Локомотив.